Добър ден, започват обедните новини на телевизия DCTV. Аз съм Кирил Кирилов, да видим какви са акцентите до момента. Експерти на Министерството на образованието и науката от сутринта проучват ситуацията в Пловдивското училище Стефан Караджа, което горя в неделя сутринта. Пожарът унищожи покрива на една от сградите, засегна три класни стаи, директорския кабинет и учителската стая. До началото на учебната година трябва да бъдат осигурени помещения за учениците, които общо са 130. Инцидентът в Пловдивското училище е причина и за днешното посещение на министъра на образованието професор Тодор Танев. За този час е насрочена срещата му с кмета на града, след което двамата ще посетят и пострадалото учебно заведение. Развитието на темата ще можете да проследите в централната емисия новини. Започва ремонтът на Асеновградско шосе. В четвъртък ще бъде затворено източното платно. Първоначално движението ще се извършва двупосочно в западното платно, което също ще бъде затворено след около 20 дни. Припомняме, че на сесията през юни общинските съветници гласуваха споразумение с община Марица, по силата на което Пловдив ще управлява и поддържа участъка от булевард Менделеев в Тракия до околовръстния път. За рехабилитацията са отделени 600 000 лева. Кметът Иван Тотев заяви, че ще бъдат подменени около 20 000 квадратни метра пътна настилка. Ще бъде възстановено и осветлението в продължение на 1 км, а разходите за електрическата енергия се поемат от община Пловдив. Срокът за изпълнение на обекта е 30 дни. Очаква се до края на годината да влезе в сила и споразумението с община Марица, което ще даде възможност да се освети и ремонтира 2 км участък от Карловско шосе до магистралата. Този следобед ще се проведат консултации за Общинска избирателна комисия в Пловдив. Отправена е покана към парламентарно представените партии и коалиции в 43-тото Народно събрание. Срещата е насрочена за 16 часа в сградата на община Пловдив. Партиите и коалициите следва да представят писмено предложение за състав на Общинската комисия, удостоверение за актуално правно състояние на партията, издадено след 10 август тази година, както и някои други документи. С неочакван рекорд приключи третото издание на международния маратон Персенг Ултра. Победителят Андрей Гридин измина дистанцията от 132 км за 16 часа и 21 минути при сравнително ниски температури, продължителен дъжд, мъгла и кал. Досегашният рекорд държеше победителят в първото издание на ултрамаратона Даниел Стоеско, който преди две години измина разстоянието с около 30 минути по-дълго време. Вижте репортажа, който направихме заедно с оператора Стоян Станчев. Заради гръмотевични бури и проливни дъждове, тази година Персенг Ултра стартира 6 часа по-късно, в събота в 6:00 сутринта. Бегачите, които бяха във видимо добро настроение, пресякоха стартовата линия още по-тъмно. Изключително трудно състезание. Предвид метеорологичните условия беше голямо изпитание за както за състезатели, така и за организатори. Всички, които взеха участие, доброволци, слот, офроуд, всички се трудиха непрекъснато цяла нощ и през деня, за да може тези хора да ги приберем живи и здрави долу в града. Още в началото на състезанието се отличиха фаворити за първите места. Руснакът с българско гражданство Андрей Гридин в Персенг Ултра и сърбинът Душко Момич в другия маратон – Орехово Ултра. При жените също имаше добри постижения. В Персенг Ултра победител стана българката Надежда Ангелова с време 25 часа и 16 минути. Не съм очаквал, че в толкова тежки условия мога да направя 16 часа. По принцип планувал малко по-бързо, но в този дъжд, мъгла и кал много тежко беше. Като започнеш с гръмотевиците, които падат близо до главата ти, бягаш часове наред с мокри крака, които ние всички знаем, включително Андрей, до какво води това. Два пъти бях на ръба на хипотермия, което също не е особено приятно. Третото издание на ултрамаратона премина успешно и се размина без сериозни инциденти. Само с един счупен пръст, охлузвания, леки наранявания и пришки по ходилата. В събота след обед и през нощта срещу неделя поради умора, влошаване на времето и понижаване на температурите, много от участниците се отказаха, а някои изпаднаха в хипотермия, но без сериозни последици. Интересен факт е, че по време на състезанието на два пъти мечка е излизала на пътя на бегачите. Нивата на реките в страната се понижават, съобщиха от пресцентъра на Министерството на околната среда и водите. По данни и прогнози на Националния институт по метеорология и хидрология към БАН, днес и през следващите два дни валежи няма да има. В източно-беломорски басейн прогнозата е, че водните нива ще останат без съществено изменение.
Нивата в водосборите на реките Марица и Тунджа ще са под праговете за предупреждение. Времето започва да се подобрява. Конкретната прогноза ще видите след емисията новини. Вие бяхте с обедните новини на телевизия DCTV. Мнения и препоръки изпращайте на сайта dcnews.bg. От целия екип, спокоен ден, дами и господа!